Поздравот Алекши за дядо му Илиас и за баба му Емине. Таро-баро момчилов град, Авелао Илиас Катар момчилов град поздравинел Перомња. И Емине и тај печавео Илиас бута бичил. Лем барелове текерело Илиас пари, коли имаме. Здраве од Господ, тискаме за мојата жена Емине, тя ми е живота и за моите красиви деца, и децата на има Илиаса небото богатство. В живота му те сами опората, в живота за тях живея, за тях патроните евро, трушинен Илиас и Емине гръб до гръб. Стоят за тях живеят, нашти перавен на мен от момчилов град си омрова, шо не залеске речавен ме. За 100 човека в момчило град ти каза Илиас, обичам си жената Емине, се казва тя. Благодарен съм на Господ, че жена на моите деца за тях живея. Парери, коли, злато имаме от Господ, здраве искаме за моята за тях се боря и съм постигнал всичко с труд и пот. Началото всичко ще даде Илиас за децата ми и за моята жена Еми, много си ги обичам. Поздрава!